споменах за intermittent fasting. И от тогава до сега доста хора ме питаха какво е това. И най-сетне реших да направя клип да обясня какво е intermittent fasting. На български intermittent fasting може да се преведе като периодично гладуване. Но intermittent fasting не е диета, не е нещо, което те кара да гладуваш. Всъщност, intermittent fasting е просто едно правило, което ти казва кога да ядеш и кога да не ядеш. Тоест, може да го спазваш с всяка една диета. Има доста начини да спазваш intermittent fasting, но аз днес ще говоря за Lean Gains протокола на Мартин Беркан. Ето и как изглежда Мартин Беркан. Та според Lean Gains протокола, денонощието се разделя на две части. Едната част ядеш, а другата не ядеш. И по принцип този период е 16-8. 16 часа не ядеш, 8 часа ядеш, като в тези 16 часа влиза и времето, през което спиш. Например, от 12 часа на обяд до 8 вечерта се яде, това е захранващия период, а от 8 до 12 часа на другия ден не се яде. През тези 16 часа не трябва да приемате никакви калории, т.е. не просто да не ядете, ами не може да пиете примерно сок, примерно портокал сок или някакъв друг вид сок, защото в него има калории, а вие не трябва да приемате никакви калории. Т.е. единственото, което може да приемате е примерно вода, кафе, зелен чай, кафе обаче без захар. За първи път изпробвах intermittent fasting лятото на 2013 година и доста бързо ми хареса, доста бързо ме грабна, защото аз така или иначе сутрин не усещам глад и се чувствах доста гузно, когато не закусвам сутрин и мислех, че по този начин си влияе негативно, губя мускулна маса и така нататък, и много се зарадвах, когато осъзнах, че това не е вярно. Та, 2013 започнах, нали, intermittent fasting, също така им беше доста удобно заради работата, която работих тогава. Работата ми беше от 3 след обед до 12 вечерта и следователно аз трябваше да тренирам преди обяд. И ми беше доста кофти да ям и веднага след това да отивам да тренирам. Чувствах се ужасно и тренировките ми бяха под всяка критика. След като разбрах за intermittent fasting и за Мартин Беркан, започнах да тренирам на гладно. Тогава разпределих зареждащия ми период от 2 на обяд до 10 вечерта, това са точно 8 часа. Следователно, от 10 вечерта до 2 часа на обяд не ядях. И тренировките им бяха на гладно. Единственото, което приемах при тренировка, беше вода, кафе и зелен чай. Това е. И в началото си мислех, че тренировките ми ще са доста зле, но всъщност се оказа точно обратното. Тренировките им бяха супер, чувствах се супер енергичен, адреналина им беше на макс. Не забелязах никакъв негативен ефект върху тренировките ми на гладно. Дори, нали казвам, чувствах се перфектно. В момента все още спазвам intermittent fasting, просто не съм толкова стриктен. Това, което правя в момента е, примерно, събуждам се, не ям, отивам на университет, единственото, което приемам е вода, най-много кафе и след като се прибрал от университета, чак тогава закусвам. Тоест, intermittent fasting просто измества закуската малко по-късно през деня, а не закусваш веднага след като се събудиш. И ако сте от хората, които не се чувствате гладни след като се събудите, intermittent fasting е точно за вас. Може да проверите в интернет, има доста трансформации на хора, които са спазвали intermittent fasting и наистина са доста впечатляващи трансформации. Аз лично, когато започнах да спазвам intermittent fasting, наистина забелязах сякаш по-бързо да се изгарят мазнините. Не знам дали е било плацебо ефект или съм се втълпявал, но факт е наистина, че свалих доста килограми, когато бях на intermittent fasting. Като цяло твърдо заставам за думите си, че най-важно е колко калории приемаш и колко калории изгаряш, дали сте на калориен дефицит или на калориен излишък. Тоест, ако спазвате intermittent fasting, ако вие сте на калориен излишък, няма да свалите килограми. И обратното, ако спазвате intermittent fasting и сте на калориен дефицит, вие определено свалите килограми. Така че не мога да кажа дали 2013 година, когато бях доста стритен с intermittent fasting, не мога да кажа тогава дали ще да сваля същото количество килограми или не, ако не бях на intermittent fasting, но е факт, че тогава, когато за първи път спробвах intermittent fasting, резултатите бяха доста големи. Доста изследвания показват, че от intermittent fasting има много здравословни ползи, като например увеличаване на слюновата чувствителност, забавя процесите на стареене, удължава живота, помага при борбата с затлъстяването, хипертонията, астма и ревматоиден артрит. Мога наистина много да ви говоря за intermittent fasting, но не искам клипа да става прекалено дълъг. Затова долу в описанието ще оставя линк към Lean Gains, също така ще оставя няколко изследвания
И също така искам да помоля хората, които спазват интермитент фастинг в момента или са го изпробвали в миналото, искам да споделят какви са техните впечатления. В момента много хора около мен са на интермитент фастинг и всички са единодушни, че се чувстват по-здрави, по-жизнени, по-енергични, с по-добро кръвно и така нататък. Надявам се чрез този клип да сте разбрали какво означава интермитент фастинг. Ако имате допълнителни въпроси, задайте ги долу в коментарите. Това е за сега от мен. Ако клипът ви е харесал, дайте палец нагоре, защото хейтерите няма да забравят да дадат палец надолу. И това е сега от мен. До скоро!